Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Влога го започвам от петък. В момента е 1:30 някъде на обяд. Дойде ми пратка. Не знам дали сте чували, но предполагам сте, защото е известна група във Facebook. Ще ви оставя тук скриншот, как се казва. От нея съм си вземала доста неща, смисъл хората просто си препродават дрехите. Поръчах си един свитчер на Tommy Jeans, който много ми хареса. От едно много хубаво момиче, коректно, изпрати ми го много бързо и свитчера е страхотен, въобще не си личи, че е носен. Нали, когато напише, че го е носила 2-3 пъти, когато ти го изпратят и е прекалено захабен, си личи, разбира се, че е носен повече, но този е прекрасен, наистина няма абсолютно нищо, което да кажеш, че някой го е носил. Все едно, наистина си го взимаш от About You. Но прецених, че 200 лева за един свитчер за момента не ми се дават, а момичето го продаваше за 70 и реших да си го взема. Сега ще ви го покажа. Ето така изглежда свитчера. Жълт е, късичък е, точно за клинче или дънки с висока талия. Не е дълъг, примерно както този в момента на Nike моя, той е доста дълъг. Тук си има емблемка на Tommy Jeans. Жълт е, аз нямам никакъв жълт свитчер. И поради тази причина много ми хареса, защото аз много обичам жълто. И много добре стои, аз го пробвах. Мога да ви го облека и след малко да ви се покажа как стои. Мен лично много ми харесва. Наистина не си личи по никакъв начин, че е носен. Няма нито топчета, няма нито едно петно по него. Наистина е страхотен. И просто не виждам смисъл да си купя същия свитчер за 200 лева, като мога от тази група да си го взема за 70 и реално да е чисто нов. Така че оставям ви групата тук на екрана, влизайте и си харесвайте неща. Аз поне до сега не съм оставала недоволна от тази група, всички са коректни и всичко е много добро. Да, всичко върху плещите на краля за техните живот, души, деца, вдовици, дългове и грехове е отговорен. Той. От тежка длъжност близначка на властта, а пък подвластна на думата на кой да е глупак, когато само собствената болка засяга. Нищо друго. Колко спокойни радости не знае кранът. Достъпни всеки му. А пък какво? Което друг да няма, има той. Освен великолепие. Освен едно великолепие и толкова. Така, видяхте ми първия опит за монолога ми на Шекспир, краля от Хенри Пети пиесата. Ще става все по-добре и по-добре, когато си науча текста перфектно. Но за другата сряда имам да си го работя така до тук. Като разбира се, имам много, много какво да се подобрява, ако някой ме гледа друг актьор от надпис. Просто, да. Процесът е доста дълъг, така че има наистина много какво да се подобрява. Но за сега съм доволна, доколкото можем, защото вие в коментарите ми писахте, че искате да виждате процеса по... Няма значение, по учене на монолог, по постигане на целта. Аз миналия път, в миналия влог, точно това ви снимах. Преподавателката ни, Надежда Панайотова, точно това се опитваше да обясни на моята колежка как... Секунда. Това се опитваше да обясни как да възприеме монолога с някакви външни фактори. В смисъл... Искам да кажа, да не ти е мотиватор самия монолог, самия крал, самите негови проблеми, а да извличаш от личния си живот, от заобикалящата те среда, просто някакви, да намираш връзка. Връзка с твоя живот и страничния, връзка с монолога и така това ти дава един заряд, защото ти по този начин не се опитваш да изиграш краля, тъй като... Нали, не сме шизофреници да влезем тотално и да бъдем съвсем различен човек. Във всеки един образ трябва да си намериш нещо твое. Нещо, което теб да те движи. Така или иначе ти го играеш. Аз съм Андрея, аз играя краля, аз не съм крал, не съм мъж по никакъв начин.
но трябва да си намеря нещо, което наистина да ме движи напред, за да мога да имитирам крал. Защото аз не мога да бъда крал. Така че, да, сега се опитвам да намеря точно тези неща, да си намеря важните думи, да си намеря правилната интонация, правилните паузи, което е много дълъг процес. Разбира се, преподавателите винаги помагат, но първо те оставят сам да се мъчиш, сам да си откриеш някакви неща за теб, защото много е лесно, когато някой ти каже, хайде действай, ето това е правия път. Не, това не е правилно. Разбира се, за да ти работи мисълта, за да може да мислиш въобще, да си напрегнеш малко мозъчните гънки, трябва сам да започнеш и когато преподавателят те види, че отиваш в грешна посока по някакъв начин, въпреки че при актьорството грешна посока няма, нито грешно разбиране. Просто всеки го разбира по различен начин. Ако вие отидете да гледате дадено представление, примерно три приятелки или трима приятели, няма никакво значение, и актьорите ви говорят, представят ви дадена пиеса, и тримата или и трите ще излезете с абсолютно различни впечатления, различно мнение и различно нещо в самия спектакъл ще ви е докоснал. Така че абсолютно всеки един монолог, всяка една пиеса, всеки един текст, няма значение речи ли ще е, писмо ли ще е, всеки ще го разбере по различен начин. Защото най-малкото е, виждате по месенджер, когато си пишем, вие пишете нещо на някой, той го разбира по съвсем различен начин. Вие сте имали едно предвид, той го разбира по друг начин. Той чете някакъв контекст или обратното. Вие в това изречение сте планирали той да разбере и контекста от две думи, а той не е разбрал нищо. Или го е разбрал съвсем буквално и т.е. не го е разбрал. Така че нашата целта в академията е да направим точно това, да бъдем разбрани както искаме, въпреки че това, както казах, на 100% няма как да се получи, тъй като всеки ще го разбере по различен начин. Но нашата цел е да направим така, че да изведем важното за нас. И да се надяваме останалите хора да го разберат. Така, приятели, малко включване. В часа, когато ви споменах в предния влог, че имахме ораторско изкуство, преподавателката ни подари книгата си, която се казва Съвременни риторически практики. На професор доктор на науките Иванка Мавродиева. Ето вътре дори ми е написала послание. Но с това включване искам да направя съвсем различно обращение. Понеже в коментарите много ме питате как стои въпроса с изпитите, как стои въпроса с обучението и така нататък. Исках да ви кажа, че една година съм учила в УНСС, преди да запиша в НАТФИС, точно след като дойдох от родния ми град тук и живях в студентски град. Изпитите в УНСС, като стана въпрос за книги и сборници на преподаватели, изпитите ми там бяха: купи си сборника ми, ела на изпита, аз ще ти го подпиша, че е твой, ще ти напиша името, за да съм сигурна или сигурен, че този сборник или книга е твоя. След това влизаш, правиш изпита от сборника, отзад има отговорите, няма никакъв проблем и ти пише оценка. Ако дойдеш с чужд сборник, те късам на секундата. Не казвам, че всички преподаватели там са били такива, не е така. Но, само при положение, че има такива преподаватели, това е срам. Защото в НАТФИС за 6 години аз не съм видяла нито един такъв преподавател, който да ти каже, купи си книгата ми, моля ти се, вътре има толкова важни неща. Не, ти си му студент. Ако искаш той да научи нещо от книгата ти, му я подаряваш. Така че тези хора в НАТФИС винаги подаряват книгите си. Аз имам страшно много подарени книги. Разбира се, те преценяват на кой да подарят книгата си. Може на всички, може само на теб, може на трима. Но никой не задължава, купи си книгата ми и ще изкараш изпита. Защото в УНСС семестъра ми беше 300 лева. С всички сборници за една година и книги, които трябваше задължително да си купя, стана почти 1000. Надпис семестъра ми е 1000 лева. Не си купувам книги, но имам знания. В УНСС не казвам пак, че всички преподаватели бяха такива, но все пак за една година знанията ми са нулеви. Аз бях в специалността счетоводство и контрол и финанси. 5 години бях учила това в средното си образование,
Завърших с отличен и професионална квалификация. Работих в банка и една година от това обучение на мен ми се стори чиста пародия. Чиста пародия, защото не можеш да ми кажеш, купи си книгата ми, за да изкараш изпита, при положение, че аз знам и мога да изкарам този изпит и без твоята книга и без твоя сборник. Така че за мен това е срам. Много често ме питате как протичат изпитите в надпис на изпитите. Няма подобни неща. Изпита, ако е теоретичен, си го правиш сам. И това веднага се проверява, ако не си го писал сам. На устна защита и така-така. Моята специалност не е такава, но все пак. Моите изпити са практически. Там няма откъде да препишеш. Всичко е на живо. Провалиш ли се, значи не си се постарал. Няма купи ми книга, купи ми сборник. Не. Ако някой прецени, ти го подарява. Това исках да обърна внимание, тъй като всички в момента плюят как сме корумпирано общество. Как хората са тъпи. Ами, преподавателите, повечето от тях ги правят тъпи и корумпирани. Защото един преподавател, ако ти каже, ето написа книга, купи си я, за да си изкараш изпита. Ако този човек, който е негов студент или негова студентка, ако е на 18 години и току-що завърши училище, познайте какъв пример. Кой пример ще запечата? Този на този преподавател. Защото е по-лесно. По-лесно е. Да си купиш сборника и да минеш изпита. И този човек след това, ако попадне на 5, 6, 7, 10 такива преподаватели в годините си в УНСС, след това как ще се оправя в живота? По същия този начин, защото е по-лесно. Без честен труд, корумпираност и без знания, тъй като 4 години той не е научил нищо друго, освен корупция. Тази вметка исках да направя, защото скоро се сетих, в надпис ме попитаха за УНСС нещо. И аз точно поради тази причина се махнах. Не само защото исках да уча в академията. Не е само това. Не съм корумпиран човек. Не искам да си изкарвам най-малкото изпитите по този начин. Аз имам ум. Имам мисъл. Знам, че мога да си изкарам този изпит с честен труд, учейки, но никой не ми позволява. Не мога да кажа, няма да си купя това и искам да си изкарам изпита сама. Никой не ти го позволява. Радвам се, че има и преподаватели в УНСС, които не са така. А именно майката на кръстницата на Кая. Тя преподава там. Няма да й казвам името, но все пак. Тя е честен преподавател. Не позволява преписване. Не позволява корупция. Не иска някой да й купува книгите. Ако някой има интерес, тя ще я подари. Така че на това исках да обърна внимание. Бъдете честни. Просто няма никакъв смисъл от лъжи. Така или иначе живеем в свят пълен с лъжи. Защо трябва и образованието ни да е такова? Аз лично не го разбирам. Затова се махнах от този университет. И затова продължавам образованието си в надпис, където няма корупция. Няма преписване. Тъй като ако не си го научил, ако не си го затвърдил с времето, едно умение или да мислиш. Ако не си научил нещо в академията, защото там всичко е практическо, всичко трябва да влезе вътре в теб, дори теорията. Теорията я учиш, за да я направиш на практика. Няма значение дали ще бъде правоговор, дали ще бъде актьорство, режисура. Никой няма как да ти свърши задачата. Няма кой да ти режисира представлението. Ти ще си го режисираш, ако си режисьор. Ако си актьор, ти ще го изиграеш. Няма откъде да препишеш. Ако трябва да размишляваш по една пиеса дълбоко, какво искал да каже автора, какво искаш ти да кажеш с този текст, няма кой да ти помогне. Ти си сам. Това исках да вметна, съжалявам за толкова дългото отклонение, но просто искам да го кажа, тъй като намирам смисъл да го кажа и нужда по същия начин. Надявам се все някой да ме е чул и ако е тръгнал по този път, да си вземе поука, че не е правилния. Ако не е тръгнал, браво! С Кая отиваме да вземем колата. Неделя е, около 5 часа. Почти вече е тъмно. Да го покажа, слънцето се скрива. Снега почти вече се е разтопил. В покрайнините на града. Но и в центъра също. Предполагам, че скоро пак ще завали, така че ще си имаме снежец. За сега ще се порадваме на ето това.
Днес бяхме на работа с мъжа ми. Аз на моето детско, той на неговото детско. След това минахме да оставим колата да се зарежда, тъй като вече имаше нужда да се позареди, тъй като другата седмица от понеделник до неделя нямам абсолютно нито един ден почивка. Всеки ден съм или на лекции, или на работа, и то от сутринта до вечерта. Просто преценихме, че тогава няма да имаме време кога да я оставим. И затова днес се застраховахме и си я заредихме. Много ме кефи как ето тази улица е от до заледена. Просто си е, обуваш си кънките и тръгваш да се парзаляш. Тротуара също е заледен. Общо взето с детето в момента се опитваме да вървим една идея по-бавно, за да може да не се пребием. Разбирам, че тук духа, заледява се, всичко окей, ама нали, поне сол, нещо, да не се парзаляме. Аз ако в момента бях с количката, количката щеше да ходи в една посока, аз в друга. Така че абсолютно ледена парзалка си е, много се надявам това нещо или да му сложат сол, или да го махнат. Просто наистина не ме е интересувано. Едва-едва се върви, не съм само аз, с който се разминавам. Всеки ходи супер бавно, за да не се пребие. Скъпи приятели, не знам дали ме виждате. Предполагам, взехме си количката. И сега се прибираме с Кая. Сега ще мина по тази супер заледената улица и това жестоко ме притеснява. И докато дойдем до колата, просто поне 4 или 5 коли бяха спрели на тротуара, ама така, хубаво, на целият тротуар, при положение, че имаше къде да се паркира. Да, разбирам, че ви е по-близо до входа, че искате да спрете направо с колата вкъщи да се приберете, нали? По принцип е най-хубаво, но все пак, нали, оттам минават майки с колички, минават възрастни хора, минават деца, минават всякакви хора. Няма абсолютно никакво значение кой минава. Недопустимо е, особено при положение, че има места. Просто за да сте спрели до входа си, отпред. Разбирам, ако е за 5-6-10 минути, за да може, нали, да си стоварите някакъв багаж, нещо, ако тежи, нали? Разбира се, винаги има изключения, но при положение, че нямате аварийки и със сигурност не сте там от 5-10 минути, просто нормалните хора не могат да минат. На част от колите бяха вдигнати чистачките, разбира се, защото нормално, нали, хората не могат да минат. Искам да ви кажа, просто бъдете внимателни. Бъдете внимателни шофьори, бъдете внимателни хора. Дори не толкова за шофиране, просто бъдете внимателни хора. Някак си, как да кажа, мислете за чувствата на другия. Ние стигнахме до вкъщи, както ви казах, станцията е на 7-8 минутки пеша от вкъщи. И така, сега се качваме горе и започвам да правя вечерята, тъй като мисля, че е към 5:30, както виждате, стана тъмно. Дори до след малко. Здравейте, приятели, и от понеделник. Да. Ето ми го аутфита, лъвърче, бяло панталонче, сега ще ви го покажа. Ето ми го и аутфита. Лъвърче, черна блузка отдолу, бяло панталонче и конвърс. Не знам дали ще покажа. Тръгвам, защото закъснявам вече за лекции. Не знам дали съм в кадър, но бързам, тръгвам и ще ви се включа после. Така, включвам се и вървя към метрото. Днес имам поведение пред камера, започвам и модула, който честно казано ми е доста интересен, тъй като поведение пред камера, ще бъдем в студио, предполагам, че ще имаме и камера, логично, така че ако мога нещо да ви снимам така зад кадър, със сигурност ще ви снимам, не само за вас, но и за мен, за да си остане за спомен. Но сега спирам да снимам, защото ще се пребия. Абсолютно навсякъде се хлъзга, а е 10:30 и все още не се е разтопило и аз вървя като пингвинче.
Не знам дали знаете за мен или поне дали сте го усетили във влоговете, но аз съм изключително организиран човек. Много рядко мога да отида неподготвена за нещо или пък да закъснея. По принцип винаги ходя 10 минути по-рано. Но има моменти като днес, когато вече съм с 10 минути назад. Да, сега ще си кажете 10 минути, нищо не са. Да, но за мен са. И в момента, че се бавя на този лед, в който ходя, и в момента и снега и леда, по който ходя, ме забавят още повече. И ще станат поне 15 минути. Днес ни е първия час на този модул и просто ми е изключително некомфортно, че ще трябва да закъснея. Да, с малко, но все пак. Първото впечатление е много важно и затова бъдете организирани. Бъдете организирани, ходете на време, правете си нещата, които трябва да си правите и животът ви ще е песен. В момента съм с кецовете на Кавърс, защото когато си обуя UGG-тата, бутушките или пък Doc Martens-а, също се плъзгат. Вчера бях с тях, но в надпис е супер топло, искат от нас някакви пластически умения, които със сигурност с висока обувка нагоре аз не мога да го постигна, а не ми се носят обувки за преобуване, тъй като няма да си нося цвички. Не ми трябва допълнително багаж и затова тръгнах директно с тези, които също се парзалят. Но надявам се да се справя. На огледалото не вярвам аз. Чертите ми не са се състарили. Не може да удари моя час, преди и ти да остарееш, мили. Защото в твоето хубаво лице сърдечната ми радост се оглежда. Живееш в мен, аз в твоето сърце, от теб по-стара как мога да изглеждам? Затуй не остарявай всеки ден. Сърцето ми е в тебе. Предпазливо носи го, както нося твоето в мен и като майка пазя боязливо. Да предположим, моето ще спре. Нимай твоето няма да умре. Не слагам ярки багри в моя стих, не съм като поетите, които сравняват всичко с небосвода тих и всеки го възнасят до звездите. Те нека кичат своите стихове с рими за звездите и луната, за пролетите нежни цветове и скритите съкровища в земята. Но моят стих ще бъде по-правдив. Не лъже той. Повярвай на поета. Ти като с всеки смъртен си красив, а не като звездите на небето. И нека други пеят с пълен глас. Не те лаская, не търгувам аз. Ти музика си, но защо тогава посрещаш с болка всеки пееш звук? Защо обичаш мъката с такава любов и радост, като никой друг? И от какво е тази скръб? Не е ли от той, че ти долавяш всеки път как стройно съгласуваните трели с укор към самотността звучат? Виж струните, как в хор една след друга запяват дружно в съгласуван тон. И сякаш пеят син, баща, съпруга, щастливо, съчетани в унисон. И те ти казват в общ единствен звук, че с теб не пее тук никой друг. Приятели, включвам се от четвъртък, вече четвъртък, следващата седмица. Тази седмица, както ви казах, имах страшно много модули. Просто бях от понеделник до петък, от 9 до 9 вечерта. Просто нямах абсолютно никакво време да ви запиша повече информация, повече неща. Сега в това видео ще ви включа един сонет, който днес репетирах с доцент Коцопаров, ако го знаете, актьор от Сатиричния театър. Надявам се влога да ви е харесал, въпреки хаоса вътре в него и разкъсаността му, но все пак мисля, че е бил интересен, тъй като отново има
части от актьорското майсторство, доста оплаквания от мен, но все пак надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала ми, за да можем да станем 1000 абоната. И коментирайте отдолу, вие ходили ли сте някога на актьорско майсторство? Дали в школа, дали сте завършили надфиз, дали... Няма значение, имали ли сте допир с актьорското майсторство и най-важно, това, което ви показвам на вас, интересно ли ви е и полезно ли ви е, защото това е най-добрата обратна връзка, която мога да получа от вас. Така че палец нагоре на видеото, абонирайте се и ще се видим в следващото ми видео. До скоро!